Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте. Как ви се струват новите спирки на градския транспорт? Много обновени, много красиви. Някъде само погледнах горе покрива, че има луфт. И при дъжд и лошо време сняг, може би ще тече от покрива. Визуално добре изглеждат всички спирки. Малки, компактни, няма нужда от по-големи. И без това хората по спирките са малко. Не знам, не съм ги оглеждала, честно казано, отблизо. Много добре. В случая определено са неудобни. Най-малкото не пазят сянка, като е по-ветровито, нали, определено ти духа, няма завет и при дъжд влиза вода от места. Ми на мен не ми харесват, не знам защо. Старите бяха по-хубави като че ли. Ако завали, то се намокриш. Рядко ползвам и няма мнение, рядко ползвам транспорт. Но не се стига да се запазят така, мисля, че хората не се грижат достатъчно и много вандалщина, нали, как да го нарека, за съжаление. Как ви се струват новите спирки на градския транспорт? Зле. Но какво не ви харесва? Ми, много са калпаве. Кое е калпаве? Не издържат нито на дъжд, нито на сняг, нито на градушка, на нищо. Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте.